Имате право да поискате да се направи индивидуална оценка на детето ви, възможно най-бързо, преди да участва в разпити и съдебни процедури. Оценката ще покаже от какво се нуждае детето ви, за да може да разкаже за случилото се. Ще се разбере дали все още има опасност за детето, дали извършителят би могъл да заплашва или да му обещава нещо, ако излъже. Имате право оценката да се направи от специалисти в социални услуги, например Център за обществена подкрепа. Индивидуалната оценка на дете преживяло насилие е всъщност нещо, което ние правим винаги след всяко интервю, проведено в синя стая. Тя започва да се пише още преди самото интервю и завършва, когато вече е минало интервюто, вече детето е разказало какво се е случило и всъщност това ни дава възможност да дадем възможно най-много информация за какво е преживяло детето и какво можем ние да препоръчаме. Всеки родител може да поиска с детето му да се работи така, че да се направи такава индивидуална оценка. Това е една помощ, която е безплатна и която всички родители в България имат право да ползват. Когато се прави интервю в синя стая, обикновено преди това с нас се свързват полицаи или съда, зависи от случая. Ние направихме оценка на момичето, с което проведахме такова интервю в синя стая. Това, което ние разбрахме, е, че извършителя и жертвата не се познават. И жертвата и извършителя са деца, тинейджъри. Момичето се е прибирало към вкъщи и е била пресрещната в един момент от момчето, което започнало да я заплашва, да я манипулира, за да може тя така доброволно да се съгласи да му даде телефона си. След това се е прибрала в къщи, разказала е на майка си какво се е случило, след това и на баща си, и реакцията на майка и на баща й е била така доста негативна към нея. В смисъл, те са я упрекнали нея, че тя е виновна, защото е безотговорна, защото е много разсеяна и съответно детето се е почувствало доста виновно за цялата ситуация. Момичето много се страхува да излиза от вкъщи, отказва да ходи на училище сама, трябва някой задължително да я закара и след това да я вземе. Иска само да си седи в къщи, защото много се страхува, че отново нещо подобно ще й се случи. Чувството за вина, с което тя живее, може да има доста различни последици върху нея, върху това как тя ще реагира в различни ситуации, в различните отношения с хората занапред. Това, че тя се страхува в момента да излиза, може да се задълбочи. И колкото повече време минава, толкова по-трудно се работи с това. Бихме препоръчали на родителите да се обърнат към психолог, за да може този психолог да работи с детето им, за да може то да се възстанови от това, което се е случило. И от друга страна бихме препоръчали и работа с родителите, за да може и те по някакъв начин да бъдат консултирани за това как да се справят в една такава ситуация, в която детето им е станало жертва на някакъв вид престъпление, защото родителите също много често не знаят как да реагират и не знаят какво да правят в такива ситуации и понякога поради това си незнание стават агресивни към децата си, стават обвинителни към тях. Знайте правата си. Потърсете помощ.